Предстои ми родителска среща и за кой ли път ще говоря пред родителите, че децата трябва да полагат повече усилия в училище, че трябва да имат учебници, а тези, които се справят по-добре, трябва да посещават курс, за да повишат знанията и уменията си. В отговор ще чуя, че родителят не може да направи нищо, защото на детето му е скучно в училище, защото учебниците са скъпи, а един курс би нарушил семейния бюджет. И това е в същото време, в което майката дава сумата необходима за един учебник на дъщеря си да си направи маникюр или да отиде на дискотека, а бащата купува последен модел iPhone на сина си, за да не бъде по-различен от останалите. Семейните приоритети се определят от детето. Дали винаги е така? Представи си случай, в който детето е болно и трябва да му бъде поставена инжекция. То се тръжка, не иска да влиза в лекарския кабинет, защото знае, че инжекцията боли. Разбира се, че отначало майката ще се постарае да го убеди колко важна е за него тази инжекция, но ако не успее, нима ще се съобрази с неговото мнение. Категорично не. Почти на сила ще му бъде поставена тази инжекция, защото в този момент здравето на детето е приоритет за родителите. В зависимост от това какви са нашите приоритети, ние изграждаме и приоритетите на нашите деца. Свидетелка съм на случай, в който 25-годишен син благодари на майка си за това, че когато е бил малко момче, тя почти на сила го е заставила да учи английски. И обратния случай. Недоумението в очите на една 30-годишна жена, когато майка й обясняваше как на времето не е учила английски, защото не е пожелала и майка й се съобразила с това нейно желание. Нека да разгледаме и нашия случай. Всички ние, които се занимаваме с онлайн бизнес, какви са нашите приоритети? Дали образованието, уменията са на първо място или искаме да спестим някой лев от семейния бюджет? Естествено, че много от нещата, които трябва да правим, за да бъдем успешни, не ги знаем и трябва да ги научим. Но образованието не е безплатно и трябва да го поставим като свой приоритет. Да инвестираме известна сума пари в своето обучение, за да можем да постигнем желания резултат. Ако знаеш, че за да успееш в рамките на 90 дни, трябва да правиш видео, а ти нямаш нужните знания и умения, то кликни на линка по това видео и виж какво ти предлага моя онлайн курс. Ако мислиш, че той ще ти бъде от полза, инвестирай необходимата сума в своето образование. Постави го като приоритет и цел. Ако обаче всичко, което ти предлагам, вече го знаеш, то потърси други курсове, които ще те обогатят и които ще ти помогнат да напреднеш бързо. От това, какви решения взимаме, как приоритизираме своите стъпки, зависи много какви хора ще бъдем – успешни или неуспешни.